доза и от днеска ще смята 4 седмици до датата, на която приблизително трябва да се направи ново изследване. Не бих казал, че има нещо за променяне. По-скоро това за изследванията само. Не разбрах относно тези оплаквания тук, които са се подобрили сега, свързани с косата, кожата, веждите, ногтите. Нещо добавяно ли е като лечение от тебе за тях? Защото по принцип тази комбинация на витамин D с магнезий много добре се отразява на тия оплаквания. Но аз смятам, че щитовидната жлеза става все по-добре и все по-добре и заради това се подобряват и те. Добре, някакви въпроси? Добре. Значи до следващата неделя.